търсих си човек, който да отговаря за ЦСКА. Не може да сме само лескари в радиото. И го видях, видях един изключително прост фен, който плуваше като хамали с други простаци. И докато жена ми вкараше, леле, тия какви са прости, след ЦСКА изтяло репортаж по нова телевизия на колегата Миляна Шминов, аз си казах, че той нека да съм го мервал в Дарик радио. Той се оказа, че води едно музикално предаване до Стажан събота вечер. И го намерих и го извиках. Месеци след това неговото семейство лескари, майка му ме видя в парка и каза, ти сериозно ли назначи сина ми да ми къса нервите и по радиото малко вкъщи ме дразни, като ми говори за ЦСКА. Така че така го избрах. Трябваше ми някакъв червен талибан и го взех в екип.